Има един момент в живота, в който всичко изглежда нормално отвън, но отвътре започва да се пропуква. Не от болка, а от тишина, която вече не можеш да игнорираш. Търсенето не започва с желание или пък мечти. То започва с празнота. Но не онази празнота на липсата, а празнота, която намеква, че нещо много по-дълбоко и много по-истинско иска да излезе навън. Това не е криза. Това е спомен. Спомен за онова, което някога си бил. Спомен за бъдеще, което още не си живял. Но вече това бъдеще те зове. Спомен, който не е в ума, а в тялото, в сънищата, в случайните съвпадения, в душата и в сърцето. Това търсене няма име и няма конкретна цел, защото надхвърля езика и шаблоните. Но душата го разпознава веднага. Как се усеща? Като носталгия по дом, който никога не си обитавал. Като пулс под кожата. Когато чуеш определена дума, музика или глас. Като леко подръпване от живота, който водиш. Не защото той не е добър, а защото вече не е твоят. Търсенето те води към теб. То няма карта, защото ти си картата. Няма гуру, защото ти си водачът. Няма фиксирана цел, защото това търсене е процес на спомняне, а не на постигане. И ако вече го усещаш, знай, ти не си открил пътя. Пътят е открил теб. Спомняш ли си момент, в който усети нещо отвъд думите? Имаш ли чувство, че има нещо важно, което не можеш да назовеш, но знаеш, че е там? Сподели с коментар или просто тук съм, ако търсенето е оживяло в теб.